Здравейте! Моето име е Валентин Стойков и днес истинското ми име е Валентин Стойков. Скоро ще си го преименувам на CraftyBG, защото няма кеф много. Тук имам някакви тъпи уроди. Demo World, Skylands. Сега ще го видя Skylands-а. Всичко ще изтрия. Без PvP арена. Всичко трия. Кажете ми идеи, за които да снимам на моят лаптоп. Ще ми купуват по-скоро нов лаптоп и не знам дали изобщо ще имам нов лаптоп, защото този компютър вече е пред разваляне и просто направо така приключенски режим команди. Много ми лайк имам на този компютър, но просто такива трябва да са нещата ни. Този компютър направо. Този компютър е мега ганя. Вижте. Аре бе, виждайте какво прави. Не ще да тръгва. Тук имам някакви сървърни да игра в тях. Създаване нов урод. Режим на игра. Урод. Така, бонус съндък. Аре, един бонус съндък е така. Сега ще играм малко Майнкрафт и това е просто Майнкрафт епизод 1 ще го кръстя. Смятам, че сега снимам само на някакво такова. Сега ще видя нещо. What the fuck? Имам приятел, с който е наречен Асасин и може да снимам скоро с него. Ама този Майнкрафт ми писва скоро и направо вижте. Да кажете ми на какъв компютър ви прилича той и просто какво ви казах. Това е най-ганя комп за мене на всички времена. Не знам какво да правя, кажете ми, моля ви се какво да правя скоро. Искам да ви покажа нещо, ама на този компютър не става. Трябва да си купя нов лаптоп, за да... Нов лаги. Ще дъвнетам. И ще таковам някакъв скин за това. За знака и тъй. Толкова ме дразни, когато лаги, че хора, не можете да ме разберете просто какво ви казвам. Ако можете, браво на тия дет могат. Гледайте вашите, не аз. Не тани кадърен, не на... Гледайте. Уж компютъра ми е до нета, пък изобщо. Не. На пънч артишки трябва да е.
Омага Кути нищо е. Ще критнем скин за знака за тия приятели. В геймплеерчетата. Фри геймплей. Ама искам да кажа едно специално съобщение за фри геймплей. Брат, за какво се отказа да снимаш? Дължай да. Обяснявам и чакам да ми зареди тъпия Google Chrome. И ще критвам скин. И ще чакаме да ни зареди нова скин. И Minecraft Skin Edition. И ще критваме скин за знак. За фрит. Ще критна скин за, например. За фрите ще му критна един скин. Един скин ще критна на фритес. Да, но си харесаш скина. Маняк. Сори. Който геймър ми гледа. Гледайте. Просто ще тук бандикама. Ко съм снимал и аз не знам. Говна. И други неща. Сега да влезем в нова скин. И просто чакаме да ни зареди. През този време мога да прочистя нещо от компа. Че направо вече не ме интересува. Всичко ще трябва скоро от нашия комп. Бахте тъпто, гледайте. Ама кажете ми сега. Пишете в коментарите. Скоро ще раздавам giveaway за тия хора. Ще им кажа един сървър на Майнкрафт. И не, направо по този клип искам да напишете запис 1 и така нататък. Запис 1, запис 2, запис 3, запис 4, запис 5, запис 6 и нататък. И този победител, който го изтегля от Randomorg, ще спечели една игра по избор от моите, защото аз съм си нахакал вече 1000 игри тук и няма какво да правя. После ще му пиша, ще му кажа да ми даде скайпа си и така ще говорим и това е. Ще говорим и ще му го правите играта по съобщение. Ако всичките сте доволни за това. Ако харесате giveaway-а, напишете, например, запис 1, запис 2, запис 3 и така нататък. Напишете, харесват ми giveaway-овите, прави още и други неща. Чакайте, че тук направо. Тук се оплескахме. Хоп. Тук нещо направо. Така. За сега ще правим скин на фри геймплей. Не на фри, ми на фри. Оня. На онзи. Сега той. Фри. Така. Толкова ми лаги, че просто виждате какво съм. Зато искам да си купувам лаптоп. Лаптопите са едни от най-добрите. Компютърите. Просто, какво да ви кажа за компютърите? Те ни компютъри. Сега им. Дейте, 1 час ме зарежда. Нали? Сега ще му направим тук усмивката. И ще му направим един коледен скин. Дядо Мраз, хо. Така, Дядо Мраз, хо. Така.